résister. Da bleibst du stehen. Камера на България. Първи евангелска църква. Това е, както знаете, последният неделен ден на изтичащата 2014 година. Нека и днес да бъдем изпълнени с дух на благодарност за всичко, което сме получили през тази година. Нека да молим Словото, Божието Слово, да извърши своето действие, такова каквото Той е Бог мисля. Било за изобличение, било за насърчение. И разбира се, и нашата песен, нашето хваление да бъде угодно на Господа като жертва за хваление. И нека сега да се справим и да започнем с слава на Вишния. Слава Ви, Сините, и Твое, Слава!
идеи, извикай силно си всеки да чуе тази вест.
Нека сега да намерим в края на нашите евангелски песни и да следим на екрана. Псалом 90, да го прочетем заедно, ответно, ответно четене. Псалом 90, в края на евангелските песни, ответно прочет равно 33 или на екрана. Господи, Ти си бил нам попиталище от род в род. Преди да си родил Твоя имя и да си дал съществуване на земята от Вселената, откъдето и доверена Ти Бог. Ти правиш човека да се върне в пръста и казваш, върнете се, човешки чеда, синове. Защото хиляда години са пред Тебе, като вчерашния ден, като спомори ги запричаш. Те са като сън. Заран са като трева, която прораства. Заран са ти и да се, вече се обсява и засъква. Защото довършваме се от Твоя гняв и от негодованието Ти сме смутени. Положил си беззаконите на Твоя си, скрили ги понеже всичките ни дни преминават в гнева Ти, свършваме годините си като въздишка. Ние да не желаваме да се обикновено с 50 години или където има сила с 80 години, но и най-добрите от тях са дълзи си света, защото бързо преминават и ние не укриваме. Кой знае силата на гнева Ти и на негодованието Ти според дължимия на Тебе страх? Научи ни така да приемем мира си, че да придобием мъдрост на фе. Върни се, Господи, до кога? И покажи милост към слугите си. Насити ни рано с милостта си, за да се радваме и изразим през всичките злини. Развесели ни се размерно злите, в които си ни наскърбявал, и с годините, в които сме виждали зло. Нека си яви Твоето древност в дъждите и Твоето слава върху децата ни. И нека бъде върху нас благоволението на Господа, нашия Бог, и утвърди делото на ръцете ни. Да, делото на ръцете ни утвърждавай го. Амин. Амин. Сега, брат Ники, ще ни каже нещо за следващата песен. Сега до края на годината, всъщност това е последната неделя за тази година. Вярвам, всеки един от вас има да благодари на нашия Бог за толкова много неща. За всички благости и милости. За всички моменти, когато сме виждали Божията благодат ясно в нашия живот, да се проявява по различни начини. Но сме усещали, че Господ е с нас. Винаги не само когато го потърсим, но когато освободим сърцата си за Него. И нека всъщност със следващата песен да благодарим и нека ще благодарим за тази благодат, която незаслужено сме получили от нашия Бог. Нека да правим следващата песен. Thank you.
нашите размишления тази сутрин се намира в книгата Битие, 27 глава, от 26 до 40 стих. Нека се изправим и чуем с внимание думите на Божието Слово. А баща му Исаак му каза: приближи се сега и ме целуни, синко. Той каза това на Яков. Той се приближи и го целуна. И Исаак помири се дъха на облеклото му и го благослови, като каза: ето дъхът на сина ми е като дъх на поле, което е благословил Господ. Бог да ти даде от росата на небето и от пластината на земята и изобилие на жито и на вино. Племената да ти слугуват и народи да ти се покланят. Бъди господар на братята си и да ти се покланят синовете по майките. Проклет всеки, който те кълне, и благословен всеки, който те благославя. Щом като Исаак свърши да благославя Яков, и Яков току-що беше се разделил с баща си Исаак, дойде брат му Исав от лова си. Също и той сготви вкусно ястие, принесе на баща си и му каза: да стане баща ми и да яде от дивеча на сина си, за да ме благослови душата ти. А баща му Исаак му каза: кой си ти? И той отговори: аз съм сина ти, първородният ти Исав. Тогава Исаак се разтрепери твърде много и каза: а кой ще е онзи, който улови дивеча и ми принесе ядох от всичко преди да дойдеш ти? И го благослових. Да, и благословен ще бъде. Когато Исав чу бащиници си думи, извика със силен и жалостен вид и каза на баща си: благослови мене, татко! Исаак отвърна: брат ти дойде с измама и взе твоето благословение. Исав каза: право са да нарекли Яков, защото сега втори път ме измести. Отне първородството ми и ето сега е отнел и благословението ми. И каза: не си ли задържал за мене благословение? А Исаак отговори на Исав: ето, постави го господар над тебе. Направих всичките му братя негови слуги и го надарих с жито и вино. И така, какво да направя за тебе, син? Исав отвърна на баща си: само едно ли благословение имаш, татко? Благослови и мене, татко! Исав плака с висок глас. Тогава баща му Исаак в отговор му каза: ето, твоето желание ще бъде в тлъстите места на земята, наросяване от небето горе, с меча си ще живееш, а на брат си ще слугуваш. Но когато възстанеш, ще струшиш ярема му от врата си. Бог да благослови словото си. Нека се молим. Господи, благодарим ти за тази неделна сутрин, за белотата на снега, който ни разкрива твоята многоразлична благодат. Благодарим ти за това, че можем да бъдем скрени и стоплени от твоето слово, от твоя дух, от служението на тебе, от участието ни в тази възпоменателна трапеза. Защото има много неща да ти благодарим, даже не можем да ги изброим всичките. Но най-важно е благодарността ни към Тебе, Господи, защото изпрати Своя един роден Син, наш Спасител, Господ Исус Христос. И сега, отново, когато се припомняме това, което Ти си направил за нас, макар и в тези рождествени празници, ние знаем колко безгранична е Твоята любов и благодат. Как незаслужено си ни я дал. И си припомня моменти, когато сме се отдалечавали от Тебе. И
сега със своето недостойство искаме да, да попросим повече от Твоята милост, повече от Твоята благодат, повече от Твоята любов, която да покрие всеки грех, да премахне всяко беззаконие, да го очистиш. Молим Те, приближавай ни при себе си. Молим Те да се показваш мощен в живота ни. И Ти си го правил това през изминалата година по толкова невероятни начини. Благодарим Ти за всички благословения. Но Ти молим за повече познаване на Господ Исус Христос, повече изпрепване на Твоята същност, на това, което Ти си скъпал в Писанията за нас. Молим Те да ни даваш, да бъдем по-усърдни, да търсим Твоята истина в живота си. Молим Те да благословиш всеки един от нас, който е, който е дошъл с тази искрена вяра и упование в Тебе. Молим Те за някои, които не изразяват ясно своите нужди, но Ти ги знаеш, докосни се до тях. Бъди с най-смирените, хората, които се чувстват недостойни. В този момент молим Те, докосни се със Словото и с изцелителната си ръка до всеки, който, който с вяра протяга ръка към Тебе. Молим Те, обърни хората към истината, особено тези, за които, на които ние сме свидетелствали, които сме говорили. И нека тази промяна да настане в тях, която идва от Тебе, от Твоя Дух. Сега Те молим също така и за хората, които не можаха да дойдат по някаква причина. Молим Те, благослови ги там, където се намират. Молим Те и за това тези домове, тези затвори, тези болници, местата, които сме посещавали, да бъдат хората там да бъдат благословени, защото са чули Твоето Слово. И нека да ни бъде напразно. Така както четохме, Твоето Слово няма да се върне празно. И искаме да видим делата на ръцете ни. Това, което Ти вършиш в нашия живот, въпреки нашата немощ. Сега Ти молим да благословиш и народа ни, и нуждите на този народ, и погледа, който да бъде обърнат единствено само към Тебе. Църквата си на това място, църквата в София, в тази столица. Дай да, да се основат много повече църкви, така че населението, градът София да бъде покрит от благовестието. Молим Ти за тази наша родина и за силите, които препятстват на това евангелско послание. Освободи този народ от оковите на, на идолите и на напразните напани и религиозни философии. Молим Те, съживи духа на този народ, така както Ти благоволяваш, защото всички ще дойдем пред Тебе. Молим Те да ни разпусна с Твоят мир и Твоята благодат. И сега се молим с думите, които ни поръчат да казваме заедно. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твое, както на небето, така и на земята. Хляба наши насъщни, дай ни нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но и в единството накаране, защото е Твое царството и силата и славата. Скъпи брати и сестри, миналата неделя приехме 6 души като членове на църквата, но всъщност в подготвителната група имаше още някои, между които Гал Трайчо, сестра Цвети, които бяха възпрепятствани на миналия път да участват в това приемане, но сега те са тук и ние ще ги приемем. Те също
преминаха през същия курс, който и другите братя и сестра бяха преминали и също показаха една много силна, би казал, духовна зрялост и духовният съвет ги препоръчва на вашето внимание, както казах ми миналия път. Това е нещо като първа степен на ръкополагане или помазване, въвеждане в признаване на техните дарби, на тяхната просветеност и въвеждане като пълноправни членове на тази църква. И както ще направим също, както и миналия път, ще прочетем предвидение за това и символ на вярата. Бог е един, че Той е Творец, съхранител и управител на всичко, всемогъщ, вездесъщ, всезнаещ, неизменим, независим и вечен Дух, че Неговата любов, премъдрост, святост, правда, милост и истина са безкрайни и че само Нему принадлежи поклонение. Вярвам, че Бог съществува в три лица – Отец, Син и Святи Дух, и че тия три са едно, че тия три са един Бог и са равнодостойни за поклонение. Вярвам, че Светите Писания на Стария и Новия Завет са Богов вдъхновено откровение на Божията воля към човеците и са съвършени правила на вярата и богоугодния живот. Вярвам, че човешкият род чрез грехопадението си изгуби общение с Бога и изложи себе си на справедливия му съд. Вярвам, че Господ Исус Христос, съвършен Бог и съвършен човек, е единственият спасител на грешниците чрез умилостивителното си дело и единствен ходатай пред Бога за човеците. Вярвам, че за да се спаси човек, трябва да се роди изново, чрез силата на Святия Дух, когато всеки вярващ приема при новорождението. Вярвам, че всеки новороден се оправдава пред Бога само по благодат, чрез вяра в Исус Христос. Вярвам, че всеки християнин, като плод от вярата си, живее свят живот и изпълнява всичките си длъжности към Бога, ближния и себе си, и че такъв живот е единствено видимо доказателство, че Бог, че е Божия чадо. Вярвам във видимото идване на Господ Исус Христос и във възкресението на мъртвите, направени и неправедни, и че всички ще се явят пред Христовия съд. Вярвам, че Христовата църква се състои от истински вярващи, които изповядват Христос заедно с чедата си, доброволно се съединяват за богослужение и богоугоден живот, съгласно свещените писания и се свързват с законни наредби, и че глава на този църква е сам Христос. Вярвам в таинството на Христовата църква, кръщението и причастието. Вярвам, че проповядването на Евангелието е главното средство, определено от Христос, да привежда грешните към покаяние и да назидава Христовите последователи в святост, и че длъжност на църквата е да изпълнява последната заповед на Спасителя
Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Марк 16:15. Амин. Ще помоля църквата да се изправи. Святи Господи, благодарим Ти, че не преставаш да работиш в сърца на избрани Твои мъже и жени и привличаш към себе си и те стават Твои, защото си ги изкупил с кръвта на Господа Исуса Христа, както всички тука се надявам, че вярваме в тази изкупителна жертва, която ни прави Твои завинаги. Молим Те да ги благословиш, всеки по-отделно и като дом. Да развиваш в тях даровете, които имат те, за да ни служат, да служат на църквата си, на Твоята църква и на Тебе самият. По този начин да бъдат за благословение и на хората, с които живеят и в околния свят. Да разпространяват благата вест. Приеми ги, молим Те, защото знаем, че си ги приял. Заради Господа Исуса. Амин. Приемате ли прави чуи свете за членове на църквата? Да. Бог да ви благослови. Пеем още една песен, която обикновено пеем в края на новата година или в началото. Колко тесен е предел? Ще следите на екрана, а който не може, нека да отвори ангелските песни на номер 635. Сериозни проблеми, лични проблеми, лоши навици,
неприятни черти на характера, с които се борят. И много от тях изглеждат непреодолими. И основната причина за много емоционални рани и сривове сред вярващите е неуспехът ни да живеем с Божията благодат. Казваме го, казваме, че разчитаме, но понякога на практика като че ли не вярваме в това. Животът на Яков е едно ярко свидетелство, колко мощна е преобразяващата Божия благодат, която от един, който измества с хитрост, прави борец с Бога. Животът на Исав пък е предупреждение за онези, които не оценяват Божията благодат. Отбитие 25 глава научаваме, че Исав изобщо не цени своето първородство и толкова лекомислено отстъпи на Яков, само и само да насити времената нужда от глад. А в 27-та глава, част, която ние прочетахме, вече сме свидетели на раздор в това патриаршеско семейство. Двете момчета, Исав, са вече млади мъже, всеки от родителите обаче си има свой любимец. Исак е особено привързан към Исав, докато Ревека обича повече Яков. И ето ни едно семейство с нарушени взаимоотношения, което майката подстрекава своя любим син да измами баща си, да отнеме с коварство благословените на брат си, които му се полагат като първороден. Яков пък охотно се съгласява с този план на майката. Какви сътресения обаче се случиха в последствие в това семейство? И ние се питаме, необходимо ли беше Яков да крие, да краде благословените от брат си? Защо трябваше да го прави по този начин? Необходимо ли е било всичко това, за да се изпълни пророчеството, което Господ обяви на Ревека? Определено не. Както не е било нужно Адам и Ева да се грешават, за да научат разликата между доброто и злото. Бог, който никога не погазва своята правда и своята святост, вижда ясно разликата и би могъл да разкрие на човеците, без да се налага самите те да участват в злото и то да ги поквари. В случая с Исаковите синове, Ревека и Яков просто е трябвало да се осланят на суверенната Божия воля и да вършат правда, вместо да крият заговори. И четейки за по-нататъшните събития, как предишният начин на Яков е повлиял на възпитанието на синовете, можем да кажем следното. Колкото по-рано отдадем себе си на Бога и заживеем под Неговата благодат, толкова по-добри ще бъдат децата ни и Божията благодат ще ни преобразява и предпазва всичките ни семейства от пагубното въздействие на греха. Ще се спрем на благословенията в Стария Завет, след това в Новия Завет и накрая ще видим колко е важно да останем в границите на Божията любов и благодат. Благословението от Бога по време на патриарците се предават от бащите към децата. И Библията ни разкрива прогресивно истинското благословение, към което всеки човек трябва да се стреми. Това е благословението от Бога, а не от човека. На Авраам Бог даде три обещания и три благословения. Благословение за земята, за него самия и за всичките земни племена. Линията на това благословение минаваше през Исак и Яков. А историята на Яков ни показва, че за благословението трябва да се бориш. Трябва да го искаш. Трябва да го търсиш. За разлика от неговия брат Исав. Не, че баща ми имаше само едно благословение, но че Исав не беше на нивото, което Бог изискваше, за да го получи. И по-късно Господ научи Моисей и свещениците да благославят народа с определени слова в книгата Числа 6 глава. И ударението там е, че Господ е който благославя, а не свещеника, не човека. Давид е между тези Божии люди, които изпитаха
Божието благословение в пълна степен. Затова той много има какво да каже в първия псалом и в 139-я псалом. И в тази цялата еврейска история в Стария Завет намираме развитието на разбирането за благословението. Заради непослушанието на избрания народ, Бог ги наказа да изпитат липсата на това благословение, което то беше обещал, за което говориш. Но по-нататък, в последните книги на пророците виждаме чисто материалният аспект на благословението се заменят с духовен, особено в Авакум 3 глава. Той дава израз на това благословение, чието пълно изпълнение не е от този свят. Но да си върнем на нашия текст. На Исак и Ревека е казано ясно при раждането, че по отношение на децата им човешкият обичай за унаследяване ще бъде нарушен. Първородното право била особена привилегия, която се давала на първородния син. Това беше Исак. Тя включвала и двоен дял от семейното наследство и честта един ден да станеш глава на рода на Божиите хора. В стих 36 на еврейски думите за първородство и за благословение са много близки, като ги различава само една буква. Което ни говори, че тук има игра на думи. И казахме, че Исав не оцени своето първородство и полагащото му се благословение и в един момент на слабост лековато го отстъпи на Яков. Яков пък цени благословението на баща си, но пък не зачита Божията воля по отношение начина на придобиване на това благословение, като се служи с лъжа. Парадоксалното е, че той цени и търси благословението от баща си, а в същото време мами баща си. Парадоксално е не само поведението на Яков, но и поведението на Исак. Той добре знае какво Бог е казал на Ревека при раждането, че по-големият ще слугува на по-малкият. Но пак вика Исав да му приготви ястие, за да го благослови пред смърт. Така в това семейство с объркани взаимоотношения Господ трябва да действа, за да изпълни своя спасителен план. И той го прави. Божието благословение не може да бъде изменено дори от този, който го изрича. Това беше извън контрола на Исак. То се даде от Бога, който в своя суверенитет най-добре знаеше кое е подходящо за всеки един. Той ще се изпълни и то ще се изпълни точно както е даден. Човек може да търси начини да заобиколи Божия призив. Както си изразяваме, можем да шикалкаваме пред Бога. Но когато застанем в молитва, ние ставаме негови инструменти за въздействие. Когато застанем с вяра, подтикнати от Божия дух, Бог ни дава своите думи, с които сваряме небесните благословения. И когато проявим това мъжество, защото молитвата в духа е мъжество, духовно мъжество, тогава тя е жива молитва, тя става пророческа. И предполагам и вие, както и аз, много пъти сме били потикване да се молим за някой с думи, които в момента ни се влагат в нашия дум, ние ги изричаме, но не става въпрос само за набор от думи или някакви изречения, става дума за насока на мислите в молитва, които в последствие разбираме, че изразяват състоянието на човека, за който се молим, и нуждата е необходима да го укрепи. Нещо подобно се случи с Валаам в числа 23 и 24 глави. Четем, че той, макар че беше подбуден от известна доза алчност и от муавския цар Валак да покълне Божия народ, когато се изправи в молитва, той изрече не проклети, а благословение за Божия народ. И цялото благословение на Яков в 27-та глава може да се обобщи в последните думи на Исак от това благословение, 29 стих. Проклет всеки, който те кълне и благословен всеки, който те благославя. Това е същото благословение, което Господ даде на Авраам,
даде на Исак, сега преминава и на Яков. Това е благословението за поколението на праведните, поколението на бъдещия Месия. Това бащинско благословение беше особено, беше стратегическо. И апостол Павел в Римляни 9 глава посочва този момент, като го дава пример за точността на Божият избор. И казва, да кажем ли, че има неправда у Бога? Да не бъде. И развитието на историята доказва правилността на Божият избор. И муавците, и едомците, тези, които произлязаха от Исав, винаги са били врагове на Божията правда. В книгата Второзаконие, 28 глава, се намира един текст, който е, може да кажем, предварително написаната история на Израел. Текст, в който намираме и благословения, и проклетии. Тук те се дават като условни благословения. Ако слушаш добре гласа на Господа, тогава Господ, твой Бог, ще те издигне над всичките племена на света. И Моисей произнася условията на завета. Израелтяни ще бъдат благословени единствено, ако са покорни на Бога. А непокорството им ще докара проклетиите, които са описани тук. Това е, както казваме, предварително написаната история на Израел, земята, още преди те да бяха стъпили в нея. Имаме изречени три пророчества за изгнанието на народа от земята и трите са се изпълнени. Има и три пророчества за тяхното възстановяване. Благословен да бъдеш, ще бъдеш града, благословен ще бъдеш на полето. Благословено ще бъде роденът от тебе, плодът на земята ти, благословен кошът ти, нощвите ти, благословен ще бъдеш при влизането и благословен ще бъдеш при излизането си през градската порта. Шест благословения. Но когато продължим да четеме тази 28 глава от Второзаконие, ще бъдем шокирани от факта, че там са произнесени 12 проклетии. И само 6 благословения, тези 6, които чухме. И ние се питаме защо е така. И ето къде може да намерим останалите 6. Благословенията в Новия Завет. Нашият Господ беше застанал на върха на планината и произнесе останалите 6 благословения. Там, така наречената проповед на планината, той започва своята проповед. Блаженни. Или другата дума на благословение. Блаженни нищите по дух, защото е тяхно небесното царство. 6 благословения, които той ни оставя в това слово. И започвайки така своето послание, Исус накара всички израелтяни да го слушат. Слушаха за благословения, които щяха да дойдат на тях, след всичко, което бяха преживяли в тази дълга и много пъстра история. По това време израелтяните вече бяха преминали два пъти през плен и им предстоеше скоро да преживеят още едно разпръсване, което беше по цялата земя. А думата благословение в Новия Завет е основана на две думи. Ен, което означава добро, и логос, слово. Слово, дума, енлогия. Бог ни благославя. С идването на Господ Исус, благословението взе видим израз. То е нашето благословение, към което всеки един трябва да се стреми. Захария, пророк Захария, възпя пророчески Христос. Възрастният Симеон имаше привилегията да го благослови. Сега вече благословенията, дадени на Авраам, можеха да се реализират. И църквата Христова изпитва това благословение. И ние всички, приемайки Него, приемаме от Неговата пълнота и благодат върху благодат. И този, който прогласява необходимите за нас благословения, Господ Исус. И всяко благословение днес е свързано единствено само с Него. Свързано е с познаването на Него, с поклонението на Него и с следването. Божието благословение
идва само в границите на Неговата любов. Благословението от Бога се съдържа в едни граници, които Бог е поставил на своята суверенна воля и безгранична любов. И не можем да търсим благословение от Него, когато излизаме извън тези граници, които Той е поставил. На три пъти Исав извиква с такава болка в гласа към баща си. Благослови и мене, татко. 34 стих, а 36 казва: не си ли задържал за мен и благословение? И третият път в 38 стих с силен плач, силен вик: само едно ли благословение имаш, татко? Благослови и мене, татко. Кой може да остане равнодушен към тези вопли? Нали Бог е щедър? Нали е много милостив? Нали е дълготърпелив? Има много благословение за всички нас. Защо Исав трябваше да чуе думите, които са предупреждение за всеки, който го отхвърля? Не ви познавам. Защо трябваше да ги чуе? Жалните викове на Исав може да отекват дълбоко в нашето сърце и да разклащат изтънченото ни чувство за справедливост. Но непреклонността на бащата, който го обичаше, доказва християнското схващане за единствения истинен спасителен път. Само един ли път за спасение имаш, Боже? Само чрез Христос ли? Не е честно. Нека стане по моя начин. Съобрази се, Боже, с моята религия, казват днешните Исавовци. Това е предупреждение към всеки човек, който многократно е пренебрегал Божията покана да предаде напълно сърцето си на Него и да претендира за благословение. Затова словото ни потиква, принуждаваме да откликваме веднага, щом чуем Неговия глас. Сега да откликваме на благоприятното време. Да, живеем в лоши времена. Признаваме го, чувстваме го на гърба си. Лошо е било и времето на Божиите люди в дните на Еровоам. В трета книга на Царете, 13 глава, се казва, че един Божий пророк не е могъл да остане да обядва с един цар, който се покланя на идоли. Еровоам е бил близо до алтара и е принасял жертва на златно теле. Това е било място сред Бога, Божия човек го изобличава. Еровоам простира ръката си към него и казва: хванете го, трябва да бъде убит. Тази ръка обаче изсъхва или се парализира. Тогава царят променя отношението си и моли Божи човек да се застъпи за него и да се оправи ръката му. И това наистина се случва. Царят предлага да го заведе от дома, да го възнагради, да го нагости, но Божи човек не желая да прави компромис с злото и идолопоклонството. И това беше добре. Но в следващите няколко стихове виждаме как той бива подмамен от друг пророк да не се подчини на Господа и да поеме последиците от това. Той бива измамен от друг, който твърди, че е получил съвсем противоположна инструкция от Бога. Тогава го постига смъртта, защото прекрача границите на Неговата, на Божията истина и Божията любов. Когато църквата се замеси в делата на света и допусне всевъзможни компромиси, се превръща в смрад, в ноздрите на всемогъщия Бог. Когато ние се замесим в неща, които Бог не благоволява, ние търпим последиците. И наистина времето ни прилича като това по време на Еровоам, и затова трябва да бъдем внимателни и разсъдливи. Можем ли да живеем в границите на Божията благодат? Можем ли да стоим в тази благодат, така че да не бъдем подложени на емоционални сривове и рани? Можем, ако се ръководим от Неговия дух. И обикновено в края на годината ние си правим пожелания, ние начертаваме планове, споделяме ги с други. Кои са благословенията, които си пожелаваме за настъпващата нова година?
по-добра заплата, смъкване на няколко килограма от телесното тегло, успешно дипломиране, покриване на дълг към банката, който имаме, справяне с някой порочен навик, повече време за семейството, възстановяване на нарушени взаимоотношения с близки хора, роднини, оздравяване, изцеление. Всичко това са чудесни пожелания и цели. Но има една лоша новина, когато се пожелаваме добри неща. И тя е, има едно изследване, което показва, че докато 52% от участващите в това изследване били уверени в успеха на тези пожелания, на практика се оказва, че само 12% са успяли да ги постигнат. Наистина не е много насърчително за нас, които обмисляме какви цели да постигнем и за кои благословения да се молим. Интересното е, че мъжете успяват да постигнат повече, ако направят целите си по-конкретни и разбият големите цели на малки стъпки. Тогава те стават по-успешни за мъжете. За жените пък е правило, че ако обявят публично целите си и пожеланията си, успяват повече, защото са подкрепени от своите приятелки. В един хумористичен разказ за едно лучийско куче се казва, че когато то тръгнало да преследва една сърна, докато тичало след сърната, пътят му присякало една лисица. То се отказало от сърната и тръгнало след лисицата. Започнало да тича след лисицата. По-късно обаче пътят му пресекли дирите на заек. Той тръгнало да преследва заека. След известно време видял една мишка и гонил до дупката и останало там. Едно куче, което тръгнало да гони сърна, а завършило с дебнене в миша дупка. Повечето от нас бихме се смели на тази история, но като помислим, осъзнаваме колко често ние отвличаме вниманието си от най-важното благословение, което Бог е приготвил за нас. Познаването на Господ Исус. Много цели си поставяме, но не сме организирани. Почваме добре, но в един момент завършваме зле. Колко лесно ценностите на този свят ни влияят, увличаме се по тези фалшиви неща. Нека нашата молитва и нашата цел да бъде през тази година да насочим по-добре своят поглед върху Исус. Да го следваме неотклонно, за да ни даде определените за нас благословения. И това, което пожелавам на себе си и на всеки един от вас през новата година, е да останем духовно здрави през тази 2015 година. За да може Бог да извърши всички мощни дела, които е определил да се случват чрез нас. Също и да приемем благословенията, които е приготвил в границите на Неговата безгранична любов. Бог да ни благослови. Спасителю, оценяваме Твоята благодат към нас. Имаме нужда от Твоята помощ, за да ни преобразяваш в характер и по дух. Очакваме онези благословения, които Ти считаш за важни и необходими за нас на тази земя. А знаем, че в пълния размер си ги определил за един ден в Твоето присъствие. Прослави се.